2023 година не беше лесна година в емоционално отношение за мен. Осезателно навлязоха в живота ми симптомите на пременопаузата, които ме разклатиха и физически, и емоционално. Застигнаха ме два от големите ми страхове – рязко напълняване и отключване на хипертония. Аз винаги съм се страхувала от живот с лекарства. Какво правите, когато в живота ви се случи това, от което сте се страхували? Аз лично изпаднах в дълъг период на отрицание, смятайки, че това, което ми се случва е временно, това не може да са мои проблеми за дълго време, сега скоро ще си отидат. Разбира се, изчетох доста информация за причините, за решение на проблема, но в същото време отказвах да приема, че това е новото ми аз и натрупвах бавно, ден след ден, чувство за собствена вина, безпокойство, напрежение, дори отчаяние. Тази година обаче реших да направя най-важното според мен в такива ситуации – да вляза в мир със себе си, да приема фактите такива каквито са, да приема себе си такава каквато съм и да вляза в мир със себе си. За нещата, които са в мой контрол, да дам най-доброто от себе си и да продължа да се грижа за тях. Спортувам откакто се помня и ще продължавам да го правя. Държа на здравословното добро хранене и ще продължавам да го правя. Обичам да имам утвърдена рутина за деня и ще продължавам да я поддържам. За мен е важно да ставам рано, да започвам деня си с четене, тренировка, бавно преминаване към ежедневните задачи. Зная, че добрата рутина е един от антистрес факторите. И за нас, жените навлизащи в менопауза, най-важното е да се борим с стреса в живота си. Той е истинският виновник за всяко сериозно заболяване в крайна сметка. И другият антистрес помощник е да си подаряваш всеки ден милост към себе си. Да си даряваш моменти на лично щастие. Любими занимания, любимо хоби, любима храна, дейност посветена на другите. Това са все неща, върху които имам контрол и мога да давам най-доброто от себе си, за да се грижа за тях. Но трябва да приема и, че има неща извън моя контрол. В моя случай с високото кръвно налягане, реално имам наследствена предразположеност. Хора в моето семейство са страдали от сърдечно-съдови заболявания. Не мога да се преборя с генетиката.
От срещата ми с няколко кардиолога всички са ме посъветвали да се грижа да намаля стреса в ежедневието си, защото според показателите ми, моето високо кръвно е на нервна почва. За напълняването има хормонални изменения в мен, които също не мога да владея, каквито и женски хранителни добавки да пия. Приех най-сетне този факт, че има неща, които не мога да контролирам. Няма смисъл да се фокусирам върху тях и да бъда все нещастна от безсилието си. Фокусирам се върху всичко, което зависи изцяло от мен. И когато виждам, че наистина давам най-доброто от себе си, това ми носи мир в душата и радост и удовлетворение. Нали знаете, че ако душите ни са здрави и щастливи, и в телата ни ще се вливат повече здраве и живот. И днес, и утре.